Това е гласът на Петрич, аз съм Радостин Любенов и както ви казах, уважаеми зрители, тази вечер ще маркираме меган скандал от края на миналата седмица с адрес Българско национално радио. Припомням, уважаеми зрители, безпрецедентно спиране на ефирното излъчване на програма Хоризонт на Българското национално радио за близо 5 часа на 13 септември не се дължи на профилактика. С такава версия излезоха ръководството на радиото миналата седмица. Прокуратурата обаче излезе с други данни. Тази вечер ще разбереме за тези данни, за разследванията на ДАНС. Включваме ексклузивно от София героя на този, как да го кажа, цирк, който се разиграва в София. Журналистът, топ-журналистът на Българското национално радио Силвия Великова. Добър вечер, госпожо Великова, чувате ли ни? Да, добър вечер, чувам ви, да. Така, как така вие се оказахте в един от главните герои на един мега скандал? Един скандал, който дъвчиме от зората на демокрацията за свободата на словото. Тук за свобода на словото ли става въпрос или злоупотреба на политиците в България с институция като Българското национално радио? Вашата позиция? Ами аз не знам дали става дума за употреба на политиците. Знам това, което ми беше казано около свалянето ми от ефир и то е, че има натиск от някакви неназовани сили, четирима на брой души, обадили се на моя генерален директор, които са поискали да бъда свалена, защото по неговите думи не трябва да звуча в ефира, докато приключи процедурата за избор на нов главен прокурор. Така че дали има политици, дали има други институции, аз не мога да кажа. Надявам се, че Съвета за електронни медии, който има отношение към Закона за радиото и телевизията, където става дума и за това, че не бива да има цензор в обществените медии, ще намери начин да провери тези твърдения за натиск. Още повече, че те бяха потвърдени и от бивш директор на вече на програма Хоризонт, от настоящия заместник главен редактор. Разбира се, те се отричат от генералния ни директор, но това беше ясно, че тук ще сме дума срещу дума и някой ще трябва по косвени следи да провери кой казва истината. Така или иначе, аз бях свалена от ефир без конкретни обяснения и дори самия факт, че бях свалена от ефир без обяснения, сам по себе си е проблем. Това е проблем и не говори ли за това, че ние не сме толкова години след така наречената преход от тоталитаризъм към демокрация, ние отново си говорим за тоталитарни похвати в държавни институции като БНР и БНТ. Ами не знам, това самото 111-то място, което всъщност е последното неизвестно място в касацията за свобода на слово, казва къде сме. Не знам дали става дума за тоталитаризъм или за нови икономически лостове, с които се натискат медиите. Така или иначе, факт е, че говорим за свобода на словото, че, например, безпрецедентно последния доклад на Европейската комисия беше посочен проблема с медиите, въпреки че този доклад третира други теми. Виждаме какво се случва в големи национални телевизии, какво се случва с вестниците, които започнаха да изчезват или да се превръщат в просто място, в което някой дава готови публикации. Проблема е, че се посегна и на обществена медия, имам предвид радиото, която по принцип е показала, че не търпи външен натиск и се съпротивлява срещу него. А когато знаеш по принцип, че една институция реагира на натиски, въпреки това го направиш така грубо, това наистина е проблематично. Така, и това се случва в 21 век в една страна, която има претенция да е страна членка на Европейския съюз. Ами, да, случва се. Оказва се, че може да се случи в края на 20 век и в началото на 21 век, доколкото такива кризи имаше в радиото и 97-ма, и след това 2001 година, и след това 2015 година. Да, явно случва се. Назряло ни обществото, не се чувства притеснено от това, което се случва с медиите. Очевидно се впечатлява повече от жълтите сайтове с сензационни заглавия, не търси сериозна и аргументирана и пълноценна информация, но това е, тук живеем, такива са ни политиците, такива са ни медиите, такива са ни и слушателите, читателите и избирателите. Но случая с вас пък показва и нещо положително, има светлина в тунела по отношение свободата на словото, обществената реакция и защита към вас, това не може да го отречете.
Разбира се, че не мога да го отрека, и то е свързано с това, за което ви казах и преди малко. Радиото има своята слава на медия, която не позволява лесно да бъде натискана. Даже ако се върнем към миналия четвъртък, когато се развиваше скандала и когато стана ясно, че има намеса и на премиера Бойко Борисов, той многократно в коментарите си около Националното радио казваше, че това е най-критичната към него медия, която така известно съществува и често критикува и него, и управлението му, и въпреки всичко той не смята, че трябва да се оказва такъв натиск. Колегите скочиха, защото радиото сякаш изглеждаше едно от последните незасегнати от директния натиск, защото аз не знам дали става дума за цензура или просто за някакъв натиск от някакви неизвестни сили. Затова дойдоха и бяха с нас, и защото имаше достатъчно колеги. Не искам да ги меря количество, но смятам, че са достатъчно, които също излязоха и казаха, че когато тръгнеш да натискаш един журналист, то почти сигурно е, че след това ще продължиш с следващите. Има положителен развой тази история, защото разбрах, че ви върнаха още на другия ден, нали така? Ами да, още вечерта на същия ден ме върнаха, но това не отменя факта, че бях свалена и че се наложи да вляза в този режим на аз да давам интервюта, не да взимам интервюта. Така че колко да е положителен, при положение, че от една седмица коментираме как се оказва натиск върху Националното радио. Единственото наистина положително нещо, което се случи, тази подкрепа, за която вие казахте, и официалното потвърждение на това, което всички сме подозирали, че има натиск и влияние при избора на шефовете на обществените медии, и очевидно по някакъв начин и през годините този натиск е водил до натиск върху журналистите. Може би за първи път ние го усетихме лично, защото допускам, че когато предишни генерални директори са били натискани по този начин, защото то явно няма как да станеш генерален директор, ако не получиш достатъчно подкрепа, просто натиска е спирал там. При този явно не можа да понесе и да го спре до себе си, и реши да го каже върху един журналист по-надолу. Нека да си го кажем, вашето освобождаване, защото ви имате силно критично отношение към правораздаването в България. Да си го кажем директно. Не мисля, че имам силно критично отношение към правораздаването, имам реалистично, обективно отношение към правораздаването. Нещо, което не се харесва. Което виждам какво се случва там, познавам добре процесите, мога да преценя кога нещо не ми прилича да върви точно както е по правилата, има някакво усещане, че и там има натиск. Следя много отдавна тази тема и не мога да кажа, че това е тенденциозна критичност. Всъщност, критични към съдебната система са и гражданите, ако погледнем на какъв процент доверие се радва съдебната ни система. Така че, както казах по-рано, обществото, журналистите, институциите сме такива, каквито сме, защото това са обективните реалности. Чета ви едно заглавие в днешния брой на вестник Струма, начална страница, рецидивист с 24 присъди. Това нормално ли е, госпожо Великова? Ами, много е сложно да ви дам еднозначен отговор на този въпрос. Не знам какъв е случая. Какъвто и да е случая, 24 присъди за един и същ човек, това не е нормално. Ами, не мога да го коментирам. Аз като съдебен репортер смятам, че дори резултатите от един съдебен процес, каквато е присъдата, оправдателна или осъдителна, човек може да коментира, когато е проследил процеса. Yes. Не знам за какво става дума. На пръв поглед изглежда, че трябва да кажем колко е лош съда, но аз не знам какви доказателства са били събрани. Така че и това е важно от гледна точка на обективното ни отношение към съдебната система да я коментираме тогава, когато сме запознати цяло с фактите. Да, звучи шокиращо рецидивист с 24 присъди,
но аз не знам фактологията и не мога Да. да кажа, че това непременно означава, че съда не си е свършил работата. Финално изречение, вярно ли е, че ви е звънял премиера и да се влиза в обяснителен режим? Ами да, той самия го разказа, така че да, вярно е. Вярно. Добре. Благодаря ви за това включване. Надявам се, финално изречение. Има ли нещо положително от тази история? Към този момент съм толкова изморена емоционално и физически, че нищо положително не виждам, но да, колегите ми в радиото, извън радиото, тези, които са с мен, които виждат в проблема моя и проблем на професията, това е нещо, което не може да не ме удовлетворява. Добре, благодаря ви и пожелавам ви успех в усилията да бъдете обективни по отношение на правораздаването в България, както до сега винаги сте го правили. Хубав вечер и благодаря ви за жеста да се включите в местната телевизия, телевизия БАЦ. Благодаря ви аз. Хубав вечер. Така, продължаваме по реда на предаването. Какво да правим? Уважаваме такива реалности, скандали след скандали. Ние така и ние тук в местната телевизия се правим на големата работа и маркираме мега скандалите в тази страна. Караме по реда на предаването. Сега ще пуснем, както казах, уважаеми зрители, интервюто, което вчера ли оня ден не помня, уважаеми зрители, аз вече изперквам, интервюто с Антуанета Янчева, едно от красивите лица на областната управа тук в Благоевград. С нея ще маркираме петрички теми. Затова очаква ли тя като едно на този от висотата на нейния пост, който взема, да се премята тук към компромати и местните политически централи, как върви кампанията, оценките за кандидатите, които тук се вихрат, вече са известни. Всичко това сигурен съм, че ще провокира интерес сега.